Здравейте с първите задания новини по света и у нас. 1925 са новите случаи на коронавирус в страната. При направени 13695 теста, положителни проби са дали 14% от всички изследвани. Болните с COVID-19, които се лекуват в болница, вече са 3993. От тях 334 в интензивни отделения. Излекувани са 777 души, 79 обаче не са преборили болестта. Носенето на маски на открити обществени места в община Кюстендил остава задължително до 7 март включително. Запазва се и въведеният пропускателен режим за поликлиниката в град Кюстендил, реши областният кризисен щаб. Въпреки наложените допълнителни мерки, ситуацията продължава да бъде притеснителна. Заболеваемостта на 100 000 за изминалите две седмици е 445 души и налага запазването на допълнителните ограничения. Новите случаи там от последното денонощие са 75. Значителен ръст в темпа на вакцинация през последните 3 дни. През последното денонощие са вакцинирани 11709 души, така общият им брой надхвърли 131 000. 27952 са с две поставени дози. Личните лекари също се включват в имунизационната кампания срещу COVID-19. Много от тях обаче не успяха да имунизират свои пациенти вчера по различни причини, като липса на достатъчно ваксини, липса на обновена компютърна програма, недостатъчно време, в което да се организират. Тази седмица се очакват още от одобрените за употреба ваксини. Очакваме на 25-ти 12 000 дози от ваксината на Модерна, както и до края на седмицата очакваме количества и от оксфордската ваксина, като предстои да получим потвърждение за точната дата и точните количества. В Чехия вече е задължително носенето на две маски или стерилни респиратори. Здравните власти наложиха мярката заради бързото разпространение на британския вариант на COVID-19. Съседна Словакия се превръща в критична точка в разпространението на вируса в Европа. През последните дни там има по 100 смъртни случая на ден, което е и най-високата стойност в света спрямо броя на населението. От неделя в Словакия има около 3700 пациенти в болница с потвърден коронавирус. Вчера словашкия външен министър определи ситуацията в родината си като трагична. Чрез механизма за гражданска защита на Евросъюза Словакия вече поиска 10 лекари и 25 медицински сестри от чужбина. В Нидерландия, независимо от строгите мерки срещу COVID-19, се проведе експериментално театрално представление. Целта е да се проучи поведението на публиката, за да се изготвят ясни препоръки за бъдещите събития. 500 души се включиха в теста, за да присъстват на представлението. Те трябваше да имат отрицателен тест за COVID-19. През следващите месеци ще се проведат 8 експериментални събития, театрални представления, фестивали и футболен матч. Een heel team van wetenschappers betrokken. И накрая информация за ограничения по пътищата у нас. Движението между 37 и 38 км на магистрала Тракия посока София е в активната лента поради ремонтни дейности в изпреварващата, както и между 37 и 39 км посока Бургас има ремонт в изпреварващата лента. Движението при 23-я км на магистрала Струма посока София се осъществява с повишено внимание поради краткотрайни ремонтни дейности в аварийната лента. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи.